4 художници, сред които украински майстор на четката и 3 българи, най-малкият от които на 12 години, подреждат свои живописни платна в галерия Петър Персенгиев в Нови пазар. В тази изложба ни гостуват 3 утвърдили се в изкуството художници и един млад прохождащ талант. Нашата идея е да покажем генерацията от младото поколение до завършилия, утвърдил себе си в изкуството творец. В експозицията са подредени 54 платна, акрил и масло. И 4 творци живеят във Варна, а Анатолий Бортови е избрал морската ни столица след началото на войната в Украйна. Тук сме пред картините на Анатолий Бортови. Той е известен украински художник, преподавател в Киевския университет, представя 12 творби в нашата галерия. В изложбата участват баща и син. Любопитното в тази изложба е участието на баща и син художници. Петър Костадинов и неговия син, 12-годишния Костадин Петров. Това са негови картини зад мен. Нашата идея в тази изложба беше да стимулираме младия творец. Организатор на събитието е Лъчезар Радов. Той е завършил Шуменския университет със специалност педагогика на изобразителното изкуство и скоро представи в Шумен своя самостоятелна изложба.